кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Пореден повод за гордост на вокалният педагог и ръководител на вокално студио Сгушена звездица Таня Точева. Двама от нейните възпитаници отново заслужиха най-високите отличия. Този път на националния конкурс за млади изпълнители «Песен на палитра», който се проведе в град Карлово. Крум Крумов и Златка Граматикова покориха сцената с гласови данни и артистичност като дует. Крум заслужи и първа награда за индивидуално изпълнение в конкурса. Аз за първи път отивам на този конкурс в Карлово и честно казано бях чувала изключително добри и хубави отзиви за него. Наистина конкурсът е на много, изключително високо ниво. Много участници. Хубавото е, че те са предварително отсяти от най-добрите от най-добрите. И наистина така битката беше жестока, но пък в същото време и приятелска, защото мога да кажа с удоволствие, че децата станаха от различни школи, станаха много добри приятели и се подкрепяха взаимно, което е прекрасно. А наистина Златка и Крум бяха изключителни като дует. Композитора Евтим Чакъров ме поздрави, който е член на журито и каза: Таня, аз ако имах възможност да им пиша 11, щях да им пиша 11, както и на Крум. И наистина съм доволна и щастлива от това, че те спечелиха първа награда като дует и Крум спечели първа награда в неговата възрастова група. Другите деца, които бяха с мен, спечелиха специални награди на различни фирми. Просто няма, наистина всички се представиха много-много добре и аз съм много доволна и щастлива. И Крум, и Злати спечелят награди и като солови изпълнители. Ще продължите ли обаче да ги развивате и като дует госта? И коя песен избрахте за сцената в Карлово? Като дует те участваха с песента «Болката отляво», а Крум като самостоятелен изпълнител участва с песента «По-добре» на композитора Красимир Гюлмезов. Изключително труден репертуар. «Болката отляво» е песен, която е за индивидуален изпълнител на Васил Найденов. И аз реших да рискувам и я направих дует и стана много красива и много добре. Ще ги развивате ли двамата като дует? Ами да, надявам се. Надявам се. Много в годините на моята практика и на работа е много трудно да събереш два гласа, които да си подхождат и които да са така да се слеят. И техният дует е точно такъв. Много се надявам да останат приятели дълго време, за да продължи тази спойка между тях. Нека и на следващите сцени изгряват Крум и Злати и всички възпитаници на вокално студио Сгушена звездица да печелят награди и да популяризират Петрич като град на талантите и в музикалното изкуство. Браво за успеха! Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.